Дарението е по повод 40-годишнината на фонда като специализиран отдел в библиотеката, а самата библиотека е партньор на национална изложба под наслов «Велико Търново пространство за вдъхновение, живопис и графика». Основен организатор е Съюзът на българските художници клон Велико Търново и Великотърновска община. Дарението на Мариета Конова е в отговор на направена откупка на нейна картина. Аз съм читател. Спомням си още студентските години, в които посещавах много редовно отдел изкуство. После по време на докторантурата отново и отново пращам мои студенти, които ползват богатия фонд. И трябва да ви кажа, че това е изключително ценен фонд от книги, а както виждаме днес и от картини. Откупената от библиотеката картина Боженица всъщност представлява и награда отличие за участието и в изложбата. Но защо Мариета Конова е избрала да дари точно натюрморт от ателие? Тя е част от интериора на ателието на френска импресионистка, Сюзан Валодон се казва. И това са предмети, които там се съхраняват в този музей на Монмартър, които участвали в нейни творби, тя ги ползва за своите картини. И аз реших да ги изобразят по начина, по който там са подредени в нейното ателие. Доцент доктор Конова получи свидетелство за дарение, връчено от Калина Иванова, директор на регионална библиотека Петко Рачов Славейков в Велико Търново.